Вероника каза, че прилича на гъс. Призна си го. Вероника, екипа си изправя косата. Ето да видим. Добре, не можахме да го заснемем. Аз съм. Чакай, един въпрос пропуснахме. Обожаваш ли как се чувстваш? Не! Чакай, пропуснахме един въпрос, май. Ето. Този въпрос пропуснах. Ето се повяря отговора на него. Момент, чай да се роди. Апаратурата ни е много бърза. Converse! Та-та-та! В този хубав летен ден, това прекрасно време, аз приличам на нейлонова турбичка от скъсаните. Окей. Това кога ще заради? Ари бе! Чакай. Значи апаратурата е нещо нацака. Да. Заради? Не човек. Що да заречи? Много тъпо човек, бахти! Добре, значи, момент, ще го прочета от аз КФМ. Значи, въпросът е... значи, въпросът е, случва ли се да имаш прегорял картоф на носа или някъде другите по главата? Да, това е кола маска. Да, значи това е най-новото за подхранване на корените на главата с моркови, картофи и домати. Зелена, Точно също. така. Стривате ги, добавяте малко лосьон за тяло или aftershave и идеално, гарантирано неизгаряне на косата, може да се боядисвате с каквото си поискате. Косата ви ще бъде идеална. Може да сте дори блондинка перхидролена. Точно да така. сте с черни. Може Да сте с няколко цвята едновременно. Да, може да сте като пони, може да сте като дъга, може да сте с черна, кафява, Ето оранжева. така. Малко фе, така, ето. Май не се вижда. Боже мой, какво става тук? Малко проблеми с показванията. То това е вързано за това. What the fuck, какво става тук, бе? Гейското знаме. Гейското знам. Ние сме за тях, между другото. Да, ние не сме Защото обичаме хомофоби. всички. Да. Ето. Такива, значи, можете като сте ямайското знаме, ако сте растаман. Тук може да добавим Калин. Здравей, Калине. Няма да те Дали добавим не тук. гледаш? Не, едва ли. Connection to the server... Fuck you. Стана нещо с сървър. Забравих въпроса. Да.